Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Алекс и тук с мене... Гинзали. Добре, в коя арена? Ами, айди в. Сървъра ще го има долу в описанието. Това е Космикрафт. Ела на числата. Добре. Месец. 20 секунди. Не дей спринти напред, защото ти взема бутчета. Добре. На 5 секунди спринти. Мога вече ми взема пунга. Давай, спринти. Взех едно и също. Пак. Сега досък, че не съм взел нищо и... Я снимаю малку жлици. Готово. Аз ще игра в някоя друга. Абе, не го. Не намерих нито един. Абе, бързо е ловах трита. Добре. Трета. О, тая е Розовата арена, аз така я наричам. това е в Китай. Някъде тук имаш китайски къщички. Ден тази 10 секунди. Ти до мене почти. Добре, аз съм просто. Диамантен меч. Пак ще победя. Аз тръгнах към... Назад е към нашата страна. Дървицата. Тук хубавото е, че може да чупиш листа. Да. Хубавото е, че ще ме убият. Не се това не е. Нали? Шура. Видяхте, стой. Аз ли? Да. Виждате, бе? Ама това ако си ти, де? Виждам само някакъв друг и бягам. Как ще бягаш? И заби ми! Има кикнал цива. Как виждам? Естествено не съм взел каменния меч. Естествено, че е пръвката. И естествено, че имам само една. И ще спектействам. Една тролваща въничка. Виж ми, че съм вял... Обрат. Умря ли? Не, защо да съм умрял? Сега спектейт. Къде си? Къде спектейт? Значи, където беше ти, към една червена стройка с червена вълна и другото е камък, обработен такъв. Аз на къде тръгнах сега? Сигурно след малко има Team Deathmatch, пък аз нямам дървен меч. Не, честно. И как да го взема? Сега че трола. Аз съм в пета. Моля? Аз влязах в пета арена. С 23 човека, като им софтуера. Аз съм най-голямата тъпчила. Остани си там. Коя каза, че? Лаги ми заради нещо. Ама коя арена влезна?
Еми, бета, ама ние почнахме. Добре. Да ни лефна. Моля? Да ни лефна от той, от твоята. Да, лесно в моята. Лефна ли? Да. Защо? Защото мислех, че мога да влезна и така. Как да си има 20 човека? И така, шибания Алекс. Не можа да влезна в шибаната. Чакай малко. Сега идвам. И хора, ще се върна, когато тя дойде. И върнахме се. И аз предлагам това да е края на клипа. И това беше всичко от нас. И до скоро.